19 души с коронавирусна инфекция са настанени за лечение в многопрофилната болница в Шумен. Двама от тях са интубирани и са в интензивно отделение. Шумен вече е в жълтата зона по заболеваемост в страната при поредната пета COVID вълна. Ето какви предпазни мерки взимат шуменци. Редовно се мием ръцете, не ходим на места, където има съсредоточени много хора. И четвърта ваксина. И четвърта бустерна, четвърта се сложи. Всички да. До сега. Но бустерната, мислим, някъде есента, септември. Аз съм вакциниран по всички ми. Обичам вакцината, вакцинирам се, ако ще да е вода. Щом казва, трябва да се вакцинирам. Малко над 500 са вече жителите на Шуменска област, които са поставили своята четвърта доза. Интензивно работи имунизационния кабинет на РЗИ, който работи от 9 до 13 часа. В резултат на големия интерес е издадена заповед и от 13 до 15 часа всеки ден започна да работи имунизационния кабинет на СБАЛК Мадара, която се намира в двора на болницата. Основното звено в тази имунизационна кампания трябва да бъдат общопрактикуващите лекари. И искам да призова гражданите да се обръщат към своите общопрактикуващи лекари, за да бъде, да им бъде направена поредната бустерна доза. От регионалната здравна инспекция се надяват по този начин работата да бъде равномерно разпределена и желаещите ваксина да не чакат на опашки. Трябва с младите да се води повече дискусия, защото те са най-вече против ваксините. При тях по-трудно. За ваксините за COVID? Не.